След заповедта на здравния министър за реорганизация на всички държавни болници, за да могат да приемат COVID пациенти, единственият в страната диспансер за наблюдение на пациенти, претърпели бъбречна трансплантация, се трансформира в COVID отделение. В диспансера се наблюдават над 600 души от цялата страна. Една от тях е Христина Колева. Днес тя е посетила болницата, за да разбере къде ще е редовният ѝ преглед, който трябва да се състои след броени дни. Трябва да бъда на преглед. Днес минах през ДКЦ на регистратура, за да попитам къде ще бъдат провеждани прегледите. Не знаеха, нямаха представа. След това попитах медицинския екип, за да ми каже той къде ще бъде. Те казаха и ние не знаем къде ще бъде. Казаха ни да си потърсим помещение или в мазето, или в ДКЦ, ако има свободен кабинет. Никой не отговаря на въпросите и става ясно и, че няма да има и кой да я прегледа. Причината – целият екип на клиниката по нефрология и трансплантации към Александровска болница е подал оставка. Професор Паскалев и с сестрите говорихме, подали са молби за напускане. Днес са подадени тези молби. Няма кой вече да ни наблюдава, тъй като няма друг екип, който да има този опит и експертиза с пациенти като нас. Поради всички причини, които сме говорили допреди. Подлежи ли ця решението ви на промяна? Убеден съм, че не. В бившия вече диспансер Христина се натъква и на изненадваща за нея гледка. Заедно с други трансплантирани, тя вижда с очите си как служители слагат медицинските досиета на всички пациенти в чували и ги местят, но не се знае къде. Тук вътре ми е живота. Вие ми събирате живота в едни кашони или чували. Попитахме ги най-вече това, къде ще бъдат преместени, защото когато аз отида на преглед, лекарят, който ме преглежда, трябва да ми вземе цялото досие, да види как съм се развила до момента и с новите изследвания дали трябва някаква промяна да ми се прави. Тоест без тази папка преглед е безмислен. По ирония на съдбата, Христина е адвокат по медицинско право. По думите и това, което се е случило пред очите й, е незаконно. За мен е още по-жестоко и още по-грозно, защото виждам всяко едно нарушение в цялата една процедура, която се извършва. Защото няма нормални разписани правила, по които да се извърши. От ръководството на Александровска болница потвърдиха, че е предприета процедура по преместването на медицинските документи на трансплантираните пациенти, но не дадоха повече информация.